Глава 7. Красавицата и звярат. Има много мъже, каза красавицата, които са по-големи чудовища от теб, но аз предпочитам теб, въпреки външния ти вид. В описаните истории в предишните 2 глави жените изразяват по еднакъв начин необходимостта си да бъдат от полза, да помагат на мъжете, с които се обвързват. Фактически в основата на привличането към съответният мъж лежи възможността да са полезни за избранниците си. Мъжете от своя страна дават възможност да се разбере, че търсят жена, която да им подаде рамо, която да упражнява контрол над поведението им, да им вдъхва сигурност или да ги спасява. С една дума търсят, както се изрази един мой пациент, жената в бяло. Такъв тип жени, спасителки за мъжа чрез безкористността, всеотдайността, всепрощаваща любов, в никакъв случай не принадлежат само към съвременния тип жена. Приказките, като определена културологична проява на съответната епоха, чрез които се предлагат и насаждат трайни модели на поведение, сътворени и обезсмъртени през вековете, дават различни версии и интерпретации на всеотдайната жена. В красавицата и звярат, красивата и невинна девойка се жертва в името на семейството си, което иска да спаси от гнева на отблъскващото и ужасно чудовище. Тя се съгласява да живее при него, а след като го опознава, дори успява да преодолее естественото си отвращение, да го приеме и свикне с него, като накрая чувствата й прерастват в любов. Това е и чудото, магията, защото в този миг звярат е освободен от животинската си маска и възвръща истинския си образ, който е не само човешки, но и благороднически. Спасеният чрез любовта принц е признателен и подходящ за девойката. И тя стократно е възнаградена, задето го е приела и обикнала такъв какъвто е бил, заемайки отреденото им място да споделят заедно благословеното щастливо бъдеще. Красавицата и звярат, подобно на всяка приказка, преразказвана векове наред, съдържа дълбока духовна истина. Духовните истини са трудни за разбиране и още по-трудно могат да намерят приложения в практиката, защото обикновено застават срещу съвременните ценности. Съответно съществува тенденция приказката да бъде тълкувана, да подсилва наложените културологични предразсъдъци и ценности на времето. Така много лесно може да бъде изпуснато, а дори и напълно изгубено по-дълбокото й значение. По-нататък ще проучим задълбочено духовния урок, който ни дава красавицата и звяра. Но преди това да вникнем във възпитателната стойност на приказката, а именно, че жената може да промени мъжа, ако го обича силно. Тази толкова могъща и широко разпространена вяра просмуква индивидуалността и груповата ни психика до самата й сърцевина. Всекидневно и неоспоримо възпитателно ни се повтаря и преповтаря, че жените могат да променят мъжете в името на тяхно добро и че това е техния женски дълг. Когато обектът на вниманието ни не се държи или чувства така, както бихме желали, ние почваме да търсим начини да променим държанието и настроението му, обикновено с благословията на останалите, които ни съветват и насърчават. Не си ли опитвала това? Съветите са както многобройни, толкова и противоречиви, но малцина приятели и близки се въздържат да ги дават. Всеки е убеден, че искат и помага. Дори медиите са пуснати в действие, като не само отразяват наложилото се убеждение, но и го подсилват и увековечават поради необятните си възможности, като продължават да възлагат всичко на жената. Например, женските списания или някои публикации от общ характер, като че ли непрестанно съветват как да помогнете на вашия партньор да стане,
Докато не можете да срещнете в мъжките списания материали от рода на как да помогнете на вашата партньорка да стане еди си как. И ние, жените, купуваме тези списания и се опитваме да следваме съветите с надеждата да помогнем на мъжа в нашия живот да стане такъв, какъвто го искаме и какъвто ни е нужен. Защо тъй силно ни пленява идеята да променим някой мъж, който е нещастен, нездравословен или дори нещо още по-лошо в съвършения партньор? Защо е така съблазнително и толкова издържливо подобно схващане? За някои отговорът е ясен. Да дадем помощ на по-нещастните от нас е заложено в юдейско-християнската етика. Учили са ни, че наш дълг е да отвърнем със състрадание и щедрост, когато някой е изпаднал в беда. Не бива да съдим, а да помагаме, това като че ли е моралното ни задължение. За жалост, тези целомъдрени мотиви по никакъв начин не обясняват до край поведението на милиони жени, които предпочитат да се върнат с груби, жестоки, безразлични или безчувствени мъже, пристрастени или неспособни да проявяват обич и нежност. Жените, които обичат прекалено силно, правят своя избор поради неудържимата потребност да упражняват пряк контрол над такива мъже. Тази необходимост да контролират мъжете води началото си от детството, в което често са били изживявани прекалено силни чувства на страх, гняв, непозносимо напрежение, вина, срам, съжаление към други хора или самосъжаление. Когато едно дете израсне в такова обкръжение, то трябва да развие своите самозащитни сили, за да бъде годно да се бори в живота и да не бъде съкрушено. Самозащитните средства на детето, особено от женски пол, включват мощен отбранителен механизъм, отричането и не по-малко мощна подсъзнателна мотивация – контролът. Всички ние през целия си живот несъзнателно използваме отбранителния механизъм, какъвто е отричането понякога за съвсем обикновени неща или пък за по-важни решения и събития. В противен случай ще трябва да се изправим и да бъдем длъжни да приемем факта, кои сме ние, какво чувстваме и да установим, че това не е идеалният образ за мъжа и за положението ни. Механизмът на отричането е много полезен, когато се налага да пренебрегнем информация, която не ни се иска да ползваме. Например, когато се правим, че ще забелязваме, т.е. отричаме колко е пораснало детето ни, се предпазваме от чувствата, които поражда мисълта, че той е на път да напусне дома ни. Или като не виждаме или не чувстваме, т.е. отричаме, натрупаните излишни килограми, които ни показват огледалото и отеснелите дрехи. Ние си позволяваме да се огаждаме с любимите ни храни. Отричането е нещо като отказ да погледнем действителността на две равнища. Какво става всъщност, т.е. факт, и какво чувстваме, чувства и емоции. Да следим по какъв начин отричането помага на малкото момиченце да се превърне в жена, която обича прекалено много. Когато бащата се прибира рядко от дома, поради извънбрачна връзка, а вкъщи уверяват детето, че татко е по работа, то отрича проблема между родителите си и че е свидетел на нещо нередно в семейството му. Така се предпазва от страх за стабилността на семейството им и собственото му благополучие. Освен това се изпълва със съчувствие към баща си, който много работи, а не със срам или гняв, ако узнае истината. По този начин детето отрича и действителността и чувствата си, а се зарежда с фантазия, която му помага да преживее по-лесно. Момиченцето се усъвършенства с практиката да се предпазва от страдания, но едновременно с това загубва способността си да избира свободно какво да направи. Неговото отричане действа механично и доброволно. В дисфункционалното семейство винаги съществува споделено отричане на действителността. Независимо доколко сериозни са проблемите, семейството се превръща в дисфункционално, ако е налице отричането.
Когато някой член от семейството се опита да го превъзмогне, като опише точно семейните проблеми, например, то другите горещо се противопоставят на мнението му. Често и чрез известна подигравка могат да го заставят да приеме семейното мнение, а ако не успеят, го грози изключване от семейния кръг, в който преобладават приемането, привързаността и активността. Никой, който използва оборонителния механизъм на отричането, не изключва съзнателно възприятията си за действителността, за да престане да реагира точно онова, за което другите говорят и правят. Също така, никой, у когото има отричане, не дава воля на собствените си чувства. В борбата да си осигурим защита срещу дълбоки конфликти, натоварвания и страхове, егото отхвърля информация, която е прекалено тревожна, тогава нещата просто се случват. Малката дъщеря, чието родители се карат често, кани своя приятелка да преспи при нея. Късно вечерта двете момиченца са събудени от къвга на двамата родители. Приятелката прошепва: "Леле, колко са шумни майка ти и баща ти. Защо крещят така?" Притесненото дете, неведнъж събуждано посред нощ от подобни разправии, отговаря неопределено: "Не знам", като се свива смутено в леглото си, докато трае семейният скандал. След този ден тя озадачава гостинската си, като я избягва упорито. А причината е, че приятелката ѝ е станала свидетел на тайната на нейното семейство и винаги ще ѝ напомня това, което тя предпочита да отрича. Караницата на родителите ѝ в присъствието на външен човек е толкова болезнена за нея, че е по-удобно да отрича истината и усърдно да избягва нещо или някого, който заплашва да оголи отбраната ѝ срещу душевната мъка. Тя отхвърля срама, страха, гнева, безпомощността, тревогата, отчаянието, възмущението и отвращението си. Предпочита да не чува нищо, за да не се наложи да се преборва с тези силни емоции, ако я завладеят. Това е източникът ти на необходимостта да контролира хората и събитията в живота си. По този начин се изгражда чувството за сигурност. Никакви шокове, никакви изненади, никакви чувства. Всеки, който изпадне в неудобно положение, се стреми да го овладее в максимална степен. Тази естествена човешка реакция е засилена при членовете на нездравословно семейство, които живеят предимно в страдание. Спомнете си историята на Лайза, когато всички я насилваха да повиши училищните си оценки. Много по-голяма е вероятността домашното да бъде добре написано, отколкото майката да се откаже от пиенето. Така, вместо да се изправят пред опустошителните последици от алкохолизма на майката и тяхното безсилие, родителите ѝ предпочитат да вярват, че живота им ще бъде по-хубав, ако Лайза стане по-добра ученичка. Лайза също полага усилия да контролира положението вкъщи с доброто си поведение. То не изразява обаче задоволство от семейството ѝ и от съществуването си. Тъкмо обратното. Всяка домашна работа, която върши без някой да я кара, говори за отчаяният ти опит да оправи непоносимото положение на семейството, за което дете се чувства отговорна. Децата неизменно поемат упреците и вината за сериозните проблеми, които влияят върху семейството им. Като си въобразяват, че са всемогъщи, те вярват, че причината за семейните неуредици са самите те, както и че са в състояние да ги променят за добро или лошо. Има много нещастни деца като Лайза, които са обвинявани от родителите си или от някой друг за проблеми извън техния контрол. Но дори и без тези обвинения, детето е готово да поеме по-голяма част от отговорността за своите или семейните неудачи. Не е лесно, нито удобно за нас да смятаме, че безкористното поведение, да бъдем послушни и опитите ни да помагаме са нашия израз на стремеж да контролираме положението, а не алтуризъм. Видях тази динамика просто и ясно показана на табела върху вратата на агенцията, в която на времето работих.
Представляваше рисунка на двуцветен кръг, горната част изобразяваща ярко-жълто изгряващо слънце, а долната беше отцветена в черно. На нея пишеше: "Помощта е слънчевата страна на контрола." Предназначена беше за нас, консултантите, както и за пациентите ни, да проверяваме непрекъснато мотивите, които прикриват необходимостта да променяме другите. Когато се влагат усилия за помощ от страна на хора с нещастно минало или пък изпаднали в стресови взаимоотношения в настоящето, е нужна известна подозрителност прямо необходимостта им да контролират. Извършваме контрол, когато правим за друг човек нещо, което той е в състояние да изпълни, когато планираме всекидневните занимания или бъдещето на друг, който сам може да го направи, когато подтикваме, съветваме, напомняме, предупреждаваме или ласкаем някой друг, който не е малко дете, когато нямаме сили да се изправим вместо него пред последиците от действията му и затова се опитваме или да променим неговите действия, или да не забелязваме последствията. Ето така упражняваме контрола си над лицата и събитията, задоволявайки собствената си потребност да владеем ситуацията. Това е нашата надежда, че по този начин може да контролираме собствените си чувства, там където се пресичат нашия и неговия живот. И разбира се, колкото повече влагаме усилията си да упражняваме контрол, толкова по-малко успяваме. Но не сме в състояние да се въздържим от него. Жена, свикнала да отрича и да контролира, винаги може да бъде въвлечена в ситуация, която ги изисква. Чрез отричането, което държи далеч от действителността и възможните негативни чувства, този тип жени биват тласкани към изпълнените с трудности взаимоотношения. Тогава те ще вложат всичките си умения, за да направят положението поносимо, като отричат в същото време колко лошо е в действителност. Отричането подхранва необходимостта от контрол, а неизбежният провал на този контрол подхранва необходимостта от отричане. Историите, които описвам в следващото изложение, подчертават ясно динамиката между отричането и нуждата от контрол. Едва след психотерапия, в зависимост от характера на проблемите или чрез включване в останалите подпомагащи групи, жените се умяват да вникнат ясно в поведението си и мотивите на стремежа си да бъдат в помощ, а то е подсъзнателно мотивиран опит да отричат собственото си страдание, като контролират най-близките си хора. Силата на желанието на отделната жена да се притичва на помощ на партньора си е указание, че става дума повече за потребност, отколкото за съзнателен избор. Историята на Кони, 32 годишна, разведен със син на 11 години. Допреди психотерапията не може да си спомня нито един конкретен повод, който пораждаше разправия между родителите ми. Помня само, че и двамата непрекъснато се караха. Това се случваше всеки ден, сутрин, обед, вечер, всяка минута. Разменяха си реплики, критики, несъгласия, обиди, а ние с брат ми наблюдавахме отстрани. Баща ми се затваряше в службата или някъде другаде, колкото се можеше по-дълго, но рано или късно се прибираше и къвгите отново се разподемаха. Моята роля в това положение беше да се направя, че няма нищо тревожно, а после да се опитвам да ги разсейвам, като вметвам нещо забавно. Обикновено тръсках глава и пусках лъчезарната си усмивка, подхвърлях някаква шега или първата глупост, която ми идваше на ума, с надеждата да привлека вниманието им. Дълбоко в себе си обаче бях изплашена до смърт и тъкмо това ме подтикваше да реагирам и да разигравам театър. И тъй правих се наклон, майтапих се и тези престуровки скоро се превърнаха в мое целодневно занимание. Така ги бях усъвършенствала у дома, че след време започнах да се държа по същия начин и навън. В общи линии си получи следното. Ако нещо не беше наред, се правех, че не го забелязвам, но в действителност се опитвах да го прикривам. Всичко това се отрази върху брака ми. Бях 20 годишна, когато се запознах с Кенет.
Той беше много хубав със слънчевия си загар на сърфист. Самия факт, че се появи и интерес у него към мен и много скоро поиска да се оженим, ме изпълни с чувството, че имаме бъдеще. Освен това и той като мен беше веселяк, така че нямах съмнение, че ще бъдем щастливи в съвместния ни живот. Кенет нямаше особена ясна представа за житейското си поприще и аз го насърчавах, като му изброявах различни възможности. Бях убедена, че му помагам да се развие, като му давам необходима подкрепа и добри напътствия. На практика аз взимах решенията на двама ни. Но въпреки това той правеше каквото си поиска. Аз се чувствах силна, а той знаеше, че може да разчита на мен. Предполагам, че всеки от нас се е нуждаел точно от това. Бяха минали 4 години и 3 месеца, откакто живеехме заедно, когато една негова стара приятелка и колежка се обади по телефона вкъщи. Остана много изненадана, че живее заедно с Кенет. Каза ми, че той изобщо не ѝ е споменал, че се е обвързал с друга, макар че се виждали в службата най-малко 2-3 пъти седмично. Всичко излезе наяве после, когато дойде лично у дома да се извини за обаждането. Цялата работа доста ми изуми и поисках обяснение от Кенет. Той ми отвърна, че не е сметнал за нужно да й казва. Помня тогава, че ме обзе чувство на страх и тревога, което обаче не трая повече от миг. Потисках безпокойството си и реших да подходя с разум. Виждах две възможности. Или да му вдигна скандал, или да подмина всичко, като не очаквам от него да възприема нещата по моя начин. Избрах втората. Долу ръцете и цялата случка обърната на шега. Бях си обещала никога, ама наистина никога, да не достигам до разправи като моите родители. Повдигаше ми се дори от мисълта, че мога да кипна. Тъй като от малка предпочитах да правя смешки и избягвах да се поддавам на силни емоции, в по-късните години силните емоции ме плашиха. Изкарваха ме от равновесие. Освен това, повече ми се харесваше да заглеждам противоречията, затова приех безспорно обясненията на Кенет и зарових напълно съмненията за искреността в отношението му към мен. Няколко месеца по-късно се оженихме. Минаха цели 20 години и един ден, по съвест на моя близка колежка, се озовах в кабинет на психотерапевт. Отначало възразих, защото бях убедена, че мога да управлявам живота си, но тя настояваше, защото се е безпокояла за мен и смяташе, че имам нужда от съвет на специалист. Ние с Кенет живеехме разделени по мое настояване, въпреки че според мен бракът ни беше щастлив. Терапевтката поиска да узнае какво се е случило. Разказах доста неща и наред с несвързаните изречения споменах, че напоследък Кенет беше почнал да излиза вечер сам, отначало 1-2 пъти на седмица, после 3-4 пъти и накрая се задържаше от дома само веднъж седмично. Най-сетне му казах, че изглежда предпочита да прекарва времето си другаде, затова е най-добре да взема багажа си и да излезне от вкъщи. Психотерапевтката ме попита, знае ли къде прекарва вечерите си. Отвърнах ѝ, че нямам представа, защото никога не бях го питала. Тя изглеждаше доста изненадана. Толкова вечери и не сте го попитала? Обясних, че не съм го попитала, защото смятам, че брачните двойки трябва да си дават взаимно свобода на действие. Позволявах си обаче да го подсещам, че трябва да отделя повече време на сина ни Тед. Той винаги се съгласяваше, после излизаше вечер и само в неделя понякога прекарваше с нас. Реших, че трябва да гледам на него като не на особено умен човек, който има нужда от моите непрекъснати лекции, за да стане добър баща. Никога не признавах пред себе си, че той прави каквото си поиска, а аз съм безпомощна да го променя. Всъщност, от година на година ставаше по-лошо. Независимо, че се старях да се държа безпогрешно. Още при първия сеанс психотерапевтката ме попита какво съм си мислила за неговите вечерни отсъствия. Това ме подразни.
Изобщо не давах воля на такива мисли, защото иначе щях да страдам. Сега вече знам, че Кенет е от мъжете, които не могат да живеят само с една жена, макар да харесваше сигурността на брачната връзка. Още преди да се оженим, а и след това ми беше давал хиляди поводи, че е такъв. На излите с приятели той често изчезваше с часове, на гости заговаряше някоя жена, с която после си тръгваше. Без дори да се замислям къде ми е мястото в такива случаи, аз пусках в ход чара си, за да отвлека вниманието на приятелите, които виждаха какво става и се стараях да им покажа какъв рабия съм. Вероятно и да им покажа, че съм обичана и няма да бъда изоставена било от приятел, било от съпруг. Бяха ми нужни доста психотерапевтични сеанси, за да си спомня, че в брака на майка ми и баща ми също бяха замесени жени. Често разправите ставаха по повод вечерните отсъствия на баща ми. Тогава майка ми, вместо да му каже всичко направо, само намекваше, че не е бил верен и бързаше да го сгълчи, че пренебрегвал нея и децата. Смятах, че тя е причината баща ми да не се прибира вечер и си дадах дума никога да не постъпвам като нея. Така се научих да тая всичко в себе си и да се усмихвам. Това ме доведе до психотерапията. Продължавах да се усмихвам и да съм ведра, дори в деня, когато 9-годишният ми син направи опит за самоубийство. Отмина го като шега, което изплаши съвсем сериозно приятелката ми. Дълго залъгвах в себе си с чудовищната вяра, че ако съм добра и не се карам, всичко ще е наред. До някъде за това допринесе и мисълта, че Кенет не е голям ум. Трябваше да го напътствам и да организирам живота му. Той плати малка цена, за да има кой да му чисти и готви, докато върши само онова, което си е наумил, без да му задавам никакви въпроси. Отричането на факта, че нещата вървят зле, беше пълно и аз нямаше да се освободя от него, ако не бях потърсила помощ. Синът ми беше напълно нещастен, за да го правя свидетел на взаимоотношенията ни с баща му. Стараех се да го развличам с разговори и шеги, което вероятно е влошавало положението му. Отказах също така и да призная през всеки от познатите ни, че в брака ни нещо не върви. Кенет беше напуснал дома от 6 месеца, а аз се придържах и продължава да крия, че сме разделени, което още повече утежняваше положението на сина ми. И той трябваше да пази тайната и да сдържа мъката си, породена от този факт. Не позволявах на никого да разговаря с мен по въпроса, затова не разрешавах и на него. Не забелязах отчаяната му нужда да сподели тази тайна. Психотерапевтката буквално ме насили да започна да казвам пред хората, че съвършеният ни брак е приключил. О, колко трудно ми беше да го призная. Струва ми се, че опитът на Тед да се самоубие беше просто начин да каже: ей хора, тук нещо просто не е наред. Сега сме по-добре. Тед и аз продължаваме психотерапията заедно и по-отделно. Учим се да разговаряме помежду си и да казваме кой какво чувства. Във време на сеансите ми бе въведено правило да не обръщам на шега всяко нещо, за което стане въпрос. Нужни ми бяха огромни усилия да престана да се отбранявам и да наблюдавам какво става с мен в това положение, но мога да призная, че се чувствам добре. Когато се срещам с някой мъж, се задавам въпроса дали той би имал нужда от мен, за да оправя някои дребни подробности в живота му, но вече съм достатъчно благоразумна, за да задържам и по-дълго време подобни мисли. От време на време такива леки пориви да помогна са единствените пукнатини, които допускам да се появят по време на психотерапията напоследък. По-добре се чувствам сега, когато се смея при спомена за ведрото си поведение, отколкото когато се смеех, за да прикривам нещо, което не е наред. Отначало Кони е използвала хумора като средство да разсее себе си и родителите си от заплашителната действителност на разклатените им взаимоотношения. С чар и остроумие тя е отклонявала вниманието им от един от друг, насочвайки ги поне временно към себе си. При всеки инцидент тя се е чувствала спойката между двамата воюващи, с цялата отговорност на предложената роля.
Взаимоотношенията между родителите й са породили от нея нуждата да контролира другите, за да съхрани и обезопаси себе си. Изключително внимателно и тактично, с необходимата чувствителност, тя се научава да парира проявите на гняв и враждебност в околните и да ги отблъсква с остроумни забележки или безоръжаваща усмивка. Кони е имала двойна причина да отрича собствените си чувства. От една страна, мисълта за потенциалното разстройване на брака на родителите й е била твърде плашеща за нея. От друга, всяко поддаване на собствените емоции е било пречка за театъра, в чието разиграване се е пристрастила. Тя достига почти автоматично до отричане на чувствата си, както и автоматически е търсила начини да манипулира и контролира околните. Повърхностната й възбуда вероятно е отчуждавала някои хора от нея, но други пък са харесвали този стил, като Кенет, например, който не е искал да се обвързва достатъчно сериозно. Самия факт, че в продължение на дълги години Кони живее с съпруг, който все по-често отсъства от дома, а накрая започва да излиза и вечер и тя не му задава никакви въпроси къде ходи и какво прави, разкрива огроменния капацитет на отричане и неизмеримия страх, стоящ зад него. Кони просто не е искала да знае, не е искала да се разправя и да се опълчва преди всичко. Не е искала да преоткрие стария детски ужас, че ако изрази несъгласие, целият свят ще рухне. Трудно е било дори да бъде придумана да се подложи на лечение, за да се откаже от основното си средство за отбрана – хумора. За нея това е било равностойно да я накарат да престане да диша. Тя се опасявала, че няма да успее да оцелее без него. През плътната й защита прониква съвсем слабо дори отчаяната молба на сина й да започнат да гледат на действителността с отворени очи. Нейното упорство да не държи връзка с действителността граничи с лудост и в продължение на много сеанси тя продължава да говори единствено за проблемите на Тед, отказвайки да признае, че има и свои. Винаги в ролята на силна, тя не смята да откаже от нея без сражение. Постепенно обаче, докато все по-често се оставя да я обземе тревогата, която изплува на повърхността, която не прибягва до шеги, Кони започва да се чувства по-защитена. Вече започва да разбира, че като зряла жена разполага с далеч по-здрави възпроизвеждащи механизми от усвоените през детските години. Започва да задава въпроси, противопоставя се, изявява себе си и говори за нуждите си. Научава се да бъде по-честна към себе си и околните, отколкото през изминалите дълги години. И накрая успява да овладее хумора си до такава степен, че в него вече да се чувства здравословния присмех над самата нея. Историята на Пам, 36 годишна, с 2 развода и майка на 2 непълнолетни сина. Израсна в нерадостен, изпълнен с напрежение дом. Баща ми изостави майка ми още преди да се родя и всъщност съм отгледана от самотен родител. Никой от познатите ми тогава нямаше разведени родители и на нас гледаха по особен начин в изключително еснавски град, където живеехме през 50-те години. Бях много прилежна в училище и много хубаво дете, затова учителите ме обичаха. Това беше от голяма полза. Поне в ученето можех да успея. В прогимназията бях пълна отличничка. В по-горните класове обаче емоционалното напрежение се засилваше все повече и повече. Пречеше ми да се съсредоточавам достатъчно и въпреки че учих усилено, допусках и по-ниски бележки. Непрекъснато живеех с чувството, че ще се разочарова майка ми и ще я поставя в неудобно положение. Майка ми работеше като секретарка, за да не ни издържа и сега разбирам до каква степен се е изтощавала. Насред с гордостта си сигурно е изпитвала и огромен срам, че е разведена. Винаги се чувстваше неудобно, когато дома идваха приятелки.
Бяхме бедни, трудно свързвахме двата края и в същото време се чувствахме страхотна нужда да запазваме приличие. Щеше да е по-лесно, ако хората не виждаха къде живеем. Затова не бяхме особено гостоприемни. Да не кажа нещо повече. Когато приятелките ми ме каниха на гости, мама не пропускаше да отбележи: не те канят искрено. Вероятно е говорила така, защото се е страхувала, че трябва да връща поканите. Но аз бях малка и не го разбирах в този смисъл. Все ми се струваше, че не съм от хората, с които всеки би искал да дружи. Растях с мисълта колко много недостатъци имам. Не можех да ги определя, но бях сигурна, че те са причината хората да не ме приемат и харесват. У дома липсваше любовта. Имаше само задължения. Най-лошото беше, че ние никога не говорихме с майка ми за лъжата, която поддържахме пред хората. Че сме по-щастливи, по-заможни и по-преуспяващи, отколкото бяхме в действителност. Това ме натоварваше изключително, а на практика не можех да го споделям с никого. И все си мислих, че няма да мога да издържа така дълго. Опасявах се как всеки миг ще излезе наяве, че не съм добродетелна като другите. Колкото и да умеех да уча и да се обличам добре, живеех непрекъснато в чувството, че съм мошенничка. Дълбоко в себе си знаех, че съм пълна с недостатъци. И ако хората ме харесват, то е защото съм успяла да ги забаламосам. Ако ме познаваха по-добре, щяха да ме отбягват. Капак на всичко беше, че растях без баща и сигурно за това не знаех да общувам с мъжете. Възприемах ги като екзотични животни, едновременно страшни и привлекателни. Майка ми рядко говореше за баща ми, но от оскъдните ѝ сведения ставаше ясно, че не е бил за пример, затова отбягвах да я разпитвам. Страхувах се от това, което можех да науча. Тя не обичаше мъжете и намекваше, че в дълбоката си същност те са опасни, егоистични и не бива да им се вярва. Аз обаче ги намирах за привлекателни и то от първия ден, в който тръгнах на предучилищна забавачка. Усилено търсех какво ми липсва в живота, макар и да не можех да го определя с думи. Вероятно ужасно съм искала да се сближа с някого, да му дам и да получа обич в замяна. Знаех, че мъжете и жените, брачните двойки се обичат, но майка ми казваше кога едва доловимо, кога не толкова, че мъжете не те правят щастлива, че те карат да страдаш, като те напускат и тръгват с най-добрата ти приятелка или те предават по някакъв друг начин. Все такива неща научавах от нея, докато растях. Вероятно от малка съм решила да си намеря някого, който няма да ме напусне, някого, когото никоя друга не би пожелала. После сигурно съм забравила, че съм взимала някога подобно решение. Просто продължих да реагирам. Постепенно с течение на годините стигнах до извода, че единственият начин да бъда с някого и по-специално с мъж е ако той се нуждае от мен. Тогава не би ме напуснал, защото аз бих му помогнала и той ще ми е признателен. Първият ми приятел беше сакат и в това нямаше нищо изненадващо. Беше счупен гръбначния му стълб вследствие на автомобилна катастрофа. Имаше скоби на краката и ходеше с патерици. Молех се на Бог да бе остъкатил мен вместо него. Ходихме заедно на танци и през цялото време седях до него. Иначе той беше много добро момче и всяко момиче би се радвало на компанията му. Но моята причина да съм с него беше друга. С него аз бях в безопасност. Аз му помагах и той нямаше да ме нарани. Все едно, че преживявах застрахователна полица срещу състрадание. Съзнавах, че беше лудост от моя страна, но избирах него, защото и той като мен имаше недъзи. Неговите бяха видими, затова спокойно изпитвах състраданието си. След него попаднах на малолетни престъпници, бездарници до един несретници. Срещнах първия си съпруг на 17 годишна възраст. Не му се учеше и непрекъснато бягаше от училище. Родителите му бяха разведени, но продължаваха да воюват помежду си.
В сравнение с неговото минало, моето беше направо цвете. С това момче се отпуснах, не изпитвах толкова срам. И в същото време, разбира се, го съжалявах. Беше много неспокоен, но си мислих, че се държи така, защото никой преди мен не го е разбирал. Освен това, го изпреварвах по коефициент на интелигентност поне с 20 точки. А на мен ми беше нужно това предимство. Дори ми трябваше и повече, за да започна да вярвам, че мога да се меря с него и няма да ме зареже заради някога друга по-достойна. По време на връзката ни, а и през 20 годишния ни брак, аз отказвах да приема истинската му същност. Вместо това правих всичко възможно да го променя такъв какъвто смятах, че трябва да бъде. Бях сигурна, че той ще се почувства много по-щастлив, ако остави на мен да му давам съвети как да се грижи за децата ни, как да си върши работа, как да общува с семейството си. Аз продължавах учението си, специализирайки, разбира се, психология. Личният ми живот беше извън всякакъв контрол и трудно поносим, а аз учих как да се грижа за другите. Ако трябва да бъда честна със себе си, не мога да не призная, че усърдно търсих отговори за това положение, но стигнах до извода, че ключът за щастието ми е да променя съпруга си. Той несъмнено имаше нужда от помощта ми. Не плащаше сметките за домакинските разходи, нито данъците си. Даваше обещания пред децата, но не ги изпълняваше. Докарваше до гняв клиентите си, които ми звъняха, за да се оплакват, че не е довършвал започнатата с тях сделка. Не бях в състояние да го напусна до момента, в който най-сетне го видях такъв какъвто е, а не какъвто исках да бъде. През последните 3 месеца от брака ни приех ролята на наблюдател. Престанах с безкрайните си наставления, мълчах и го наблюдавах. Години наред бях чакала да обикна прекрасния човек, който той щеше да стане с моя помощ. Единствено тази надежда беше ме крепила през годините. Но от тогава не си давах сметка, че продължавам да поддържам същия поведенчески модел, да се свързвам с неподходящи мъже, които по-скоро имаха нужда от помощта ми. Осъзнах го след още някакви такива връзки. Единият беше пристрастен към марихуаната, другия се оказа с хомосексуалист, а третия беше импотентен, а последния, при когото се задържах по-дълго, имаше по думите му нещастен брак. Когато и тази връзка приключи катастрофално, престанах да вярвам, че просто късметът ми е лош. Допуснах, че сигурно и аз имам пръст в това. Междувременно се дипломирах като психолог и посветих целия си живот в помощ на хората. Сега вече знам, че в областта на психологията е напълно с хора като мен, които в работата си всекидневно помагат на другите, но в личните си взаимоотношения изпитват също нужда да помагат. Моят метод в отношенията с синовете ми беше да им напомням, да ги насърчавам, да ги напътствам и да се безпокоя за тях. Това беше всичко, което знаех за обичта. Да помагам на хората и да се грижа за тях. Нямах ни най-малка представа как да приемам околните такива каквито са, може би защото никога не бях приемала себе си. В това отношение животът ми направи истинска услуга. При мен всичко се разпадаше. Когато приключи връзката ми с жениния мъж, а двамата ми сина попаднаха под ударите на закона, пострадах жестоко и със здравето. Не може повече да се грижа за другите. Полицаят инспектор, който отговаряше за условно осъдения ми син, ми препоръча да започна да се грижа за себе си. И аз се вслушах в съветите му. След всичките години посветени на психологията, това беше първият случай, когато съветът му стигна до съзнанието му. Трябваше да рухне целият ми живот, за да се принуда най-сетне да обърне поглед към себе си и към глъбините на моята самоомраза. Най-мъчително беше да се изправя пред осъзнаването на факта, че майка ми всъщност не е пожелала да поема отговорност за възпитанието ми, не е искала и това е. Днес като зряла жена мога да разбера колко трудно й е било. Но с намеците, че другите хора не са ме искали пред тях, тя описваше всъщност себе си. Още като малка го долавях някъде,
но предполагам, че не съм можела да го приема и затова съм го пренебрегвала. Както започнах да пренебрегвам още много други неща. Отказвах да се вслушвам във вечните й забележки, както и да обръщам внимание на гнева й, когато видеше, че се забавлявам. Плашеше ме тази нейна враждебност към мен, затова престанах да изпитвам и да отвръщам на чувствата и се насочих цялата си енергия в послушание и помощ за другите. Докато полагах грижи за другите, нямах време да обърна и да се внимание на себе си и да се гледам в себе си, да почувствам собствената си душевна болка. Пречупях гордостта си и с усилия се присъединих към една самопомагаща група, съставена от жени, с подобни на моите проблеми с мъжете. Това беше група, която би трябвало да оглавявам като специалист, а аз се озовах в нея като послушна участничка. Макар егото ми да бе смазано, групата ми помогна да се вгледам в нуждите си и да напътствам и контролирам другите. Започнах да се лекувам вътрешно. Вместо да се вторачвам в другите, полагах повече грижи за себе си. Оказа се, че не е лесна работа. След като веднъж бях започнала да правя усилия, за да не управлявам всеки други го от обкръжението ми, практически трябваше да престана да говоря. Защото до този момент бях говорила само полезно. И живях истински шок, когато чух колко съм прекалила с напътствията и контрола си на другите. Промяната в начина ми на поведение промени коренно и професионалната ми дейност. Вече се чувствам много по-способна да помагам на хората при решаването на личните им проблеми, а преди се нагърбвах с огромната отговорност да ги решавам вместо тях. По-важното е, че сега ги разбирам. Мина известно време и се запознах с един много приятен мъж. Всъщност той изобщо нямаше нужда от мен. Не виждах никакви недостатъци от него. Отначало се чувствах доста неудобно и се чудех как да общувам с него, след като нямаше какво да оправям. От този случай насетне продължих да общувам по този начин с хората. Просто се научих да не правя нищо друго, освен да бъда самата себе си. Струва ми се, че това даде резултат. Животът ми се подобри. Продължавам да ходя обаче на сбирките на групата ни, за да съм сигурна, че няма да се върна към стария си начин на поведение. Понякога всичко в мен се стреми да поема отново командването, но вече съм достатъчно благоразумна, за да се поддам на изкушението. Как всичко това се отнася към ограничението и контрола? Пам е започнала да отрича неприкрития гняв и враждебност на своята собствена майка към нея. Тя не е искала да приеме факта, че е отхвърлена и не е допускала да изпита чувството какво значи да странят от теб, вместо да се обичано дете, защото то наранява силно и дълбоко. В по-късните години тази неспособност да изпитва и да изразява чувствата си я предразполага към обвързване с мъже, които сама е избирала. Емоционалната и защитна система, която иначе би я държала надалеч от тях, е бездействала от началото на всяка връзка поради силно развитото чувство за отричане. Тъй като не е било известно как да общува с тях емоционално, тя ги е възприемала единствено като нуждаещи се от разбирането и помощта й. Подходът и поведението на Пам към някоя връзка като партньорка, която проявява разбиране, насърчава, правя партньора си, е често употребявана формула при жените, които обичат прекалено силно. И тя обикновено дава напълно противоположен на очаквания резултат. Вместо признателен, предан партньор, обвързан здраво с нея заради благодарността си и зависимостта си от нея, насреща се изправя все по-непокорен мъж, непрекъснато недоволен и правиш забележки. Поради собствената си нужда да поддържа автономността и самоуважението си, той престава да я вижда като източник, който може да разреши проблемите му, а тъкмо обратното, едва ли не като източник на всичките му проблеми. Когато се достигне до там и връзката се разпадне, жената е обзета от чувството за провал и изпада още в по-дълбоко отчаяние. Щом не е могла да накара изпадналия беда, нуждае се и неадекватен мъж да обикне,
как да се надява, че ще спечели и задържи любовта на по-подходящ мъж за здравословно поведение. Това е обяснението защо след изживяната неудачна връзка такива жени завръзват още по-неподходящи и защо след всеки провал се чувстват още по-малоценни. Тази история подсказва колко необходимо е жената да проникне в дълбочина на своята основна действаща потребност, за да успее да отхвърли стария порочен модел на поведение. И Пам, като много жени избрали професия в служба на хората, я използва, за да укрепва крехкото си достоинство. Тя е способна единствено да откликва на потребностите на другите, в това число и на пациентите, децата, съпрузите или другите партньори. Основен жизнен мотив, който проявява във всяка област на живота, е потискането на дълбокото си чувство за неадекватност и малоценност. Оздравително и подейства групата, към която се присъединява в разбирането и възприемането на другия, и тогава самооценката й нараства до такава степен, че Пам успява да общува с хората, включително и с здравословните мъже, по един напълно здравословен за нея начин. Историята на Селес, 45-годишна разведена майка на 3 деца, които живеят при баща си в чужбина. В живота си имах стотици мъже и сега, като обръщам поглед назад, мога да кажа със сигурност, че всички те бяха малко или много по-млади от мен, или мошенници, пристрастени към наркотици или алкохол, или обратни, или откачени. Стотици непоносими мъже. Как пък попадах все на такива? Баща ми беше свещеник в армията. Това значеше, че се правеше навсякъде на кротък и мил човек, само не и у дома. Ама където проявяваше истинската си същност, зъл, взискателен, критичен, егоист. Той и майка ми внушаваха в нас, децата, че трябва да живеем единствено, за да му помагаме да изпълнява професионалните си задължения. От нас се искаше да сме пълни отличници, да очароваме обществото и да не създаваме никакви ядове. При атмосферата вкъщи това беше невъзможно. Всеки път, когато той си беше от дома, напрежението беше такова, че с нож да го режеш. Баща ми и майка ми не проявяваха никаква привързаност към нас. Майка ми вечно фучеше за нещо. Не се разправяше с баща ми на висок глас, а тихо зловещо съскаше. Когато го помолеше да поправи нещо, той нарочно го разваляше. Веднъж нещо на входната врата се развали и той закова по нея такива огромни пирони, че развали целия й вид. Постепенно всички свикнахме да не му обръщаме внимание. След пенсионирането си той по цял ден се мотаеше из къщи, а вечер се разполагаше в креслото си и смръшваше вежди. Не говореше много, но самото ми присъствие тревожеше живота на всички ни. Аз искрено го мразех. Тогава не разбирах, че той си има свои проблеми, а по начина, по който и ние се отнасяхме с него и се оставяхме да държи контрол над нас с присъствието си, ние също сме имали проблеми. Беше едно непрекъснато състезание. Кой кого да контролира? Естествено, той винаги печелище с пасивността си. Във всеки случай, по отношение на семейството ми, у мен отдавна се надигаше бунтовнически дух. И на мен ми кипваше, както на майка ми, но единственият начин да изразявам гнева си беше да отричам всички ценности, които поплащаваха моите родители и да се опитвам да бъда обратното на всичко и на всеки го от семейството ми. В очите на хората ние изглеждахме съвсем нормални, което ме взбесяваше. Идеше ми да се кача на покрива и да изкрещя какво отвратително семейство сме, но едва ли някой щеше да ми обърне внимание. Майка ми и сестрите ми явно желаяха аз да съм тази, която има проблеми, и аз покорно изпълнявах ролята си до край. Започнах да издавам нелегален вестник в училище, което ми навлече куп неприятности. После избягах от колежа и при първата възможност, която ми се отдаде, заминах в чужбина.
Но колкото и далеч от къщи да бях, пак не намерях удовлетворение. Вечно се показвах страшно непокорна, но вътрешно не изпитвах нищо, освен пълен смут. За първи път легнах с мъж в Европа. И то не с американец, а с един африкански студент. Той изяви огромно желание да научи нещо за щатите и аз се почувствах като негов наставник. По-силната, по-умната, с по-големия житейски опит. Фактът, че бях бяла, а той чернокож, породи негодования, но изобщо не ми беше грижа. Това подсили самомнението ми на бунтарка. Няколко години по-късно, още учих в колежа, срещнах и се омъжих за англичанин. Той беше интелектуалец от богато семейство. Не можех да не отзачита този факт. Беше също като мен, 27 годишен и още детствен. Отново аз бях учителката, което ме изпълни с чувството за сила и независимост. И за контрол. Бяхме женени 7 години, живеехме в чужбина, но през цялото време аз се чувствах неспокойна и нещастна, без да знам защо. После се запознах с млад студент, сирак, с когото започнахме бурна любов и зарязах съпруга си и двете ни деца. Преди да ме срещне, младият студент имал сексуални връзки само с мъже. В продължение на 2 години живяхме с него в моя апартамент. През цялото време той имаше и любовници мъже, но на мен не ме беше грижа. Ние се любихме по най-различни начини, разчупвайки всички норми на приличие. За мен това беше истинско приключение, докато отново не започна да ме обзема безпокойството и аз преустанових любовни си отношения с него. Но и до днес продължаваме да сме приятели. Последва поредица връзки с долнопробни типове. Почти всички се принасяха да живеят при мен. Повечето от тях ми искаха пари на заем, понякога за $1000, а неколцина ме въведаха и в напълно незаконни сделки. Въпреки всички тези нередности, аз изобщо не си давах сметка, че имам някакъв проблем. Всеки един от партньорите ми получаваше нещо от мен, което ме караше да се чувствам силната и отговорната за всичко. Завърнах се в щатите и започнах връзка с възможно най-пропаднали от всички, с които си бях имала работа. Беше толкова алкохолизиран, че страдаше чак от мозъчно увреждане. Кипваше до жестокост от най-дребното нещо, рядко се къпеше, не работеше и често прекарваше в затвора за нарушения, свързани с пиянството му. Отидох с него в агенцията, която той посещаваше за консултации от програма за лечение на шофьори, съдени за злоупотреба на алкохол. Лекарът ми препоръча и аз да се посъветвам с някой от техните консултанти, защото било очевидно, че и аз имам проблем. За лектора от класа за пияни шофьори беше очевидно, но не и за мен. Смятах, че мъжът, когото придружавам, е пълен с проблеми, но на мен ми няма нищо. Все пак отидах на един сеанс и психотерапевтката, която даваше консултации, веднага ме накара да й разкажа как се отнасям с мъжете. Никога не бях гледала на живота си от този ъгъл. Реших да продължа да ходя на сесиите на консултантката и благодарение на нея започнах да вниквам в поведенческия модел, който бях си създала. Като малка бях потискала толкова много чувства, че имах нужда от разтръстващите преживявания, които ми доставяха всичките ми партньори. За да имам чувството, че живея. Неприятностите с полицията, въвличането ми в незаконни сделки с наркотици и пари, опасните типове и налудничевия секс. За мен всичко това беше обикновено всекидневие. Нищо от тези неща не ме вълнуват особено. Продължих да ходя на консултации и по препоръка на консултантката започнах да посещавам сбирки на една женска група за взаимопомощ. Те ми помогнаха да разкрия някои неща за себе си, за влечението ми към нездравословни и неадекватни мъже, които превъзхождах с усилията си да им помогна. Независимо, че в Англия години наред се подлагах на психоанализа и до безкрайност говорих за омразата към баща си и яда към майка си, никога не свързвах тези чувства с обсебването ми от неблагонадежни мъже. Смятах, че психоанализата ми е от помощ, но тя не ми помага да променя модела си на поведение. Напротив,
Размисляйки се на държанието си, стигах до заключението, че с течението на годините то ставаше все по-отвратително. Сега, когато продължавам да ходя на консултации и на сбирките на групата жени, се чувствам значително по-добре, а и отношенията ми с мъжете стават по-здравословни. Малко преди това се бях свързала с един диабетик, който отказваше да се бие редовно инсулин. Разбира се, бях взела нещата в ръцете си и започнах да му чета лекции за опасността от нехайството му. Също се опитвах да повдигна самоуважението му. Колкото и да изглежда странно, връзката ми с него беше крачка напред. Той поне не се оказа безнадежно пристрастен. Въпреки това, продължавах упорито да играя ролята си на силна жена, която е отговорна за самочувствието на мъжа. Сега съм изоставила за известно време мъжете на мира, защото най-сетне проумях, че не желая повече да се грижа за някой мъж. Въпреки че това е единственият ми начин да общувам с тях, благодарение на който избягвах да се грижа за себе си. Уча се да се обичам и да полагам грижи за самата мен, защото мъжете всъщност отвличаха вниманието ми от тези неща. И все пак малко ме е страх, тъй като се чувствах по-добре, когато се грижах за тях, отколкото сега, когато се опитвам да се грижа за себе си. Отново срещаме темата за двойката отричане и контрол. Семейството на Сюзан е било царство на емоционален хаос, който обаче никога не е бил признаван или отразяван открито. Дори и бунтът ти срещу семейните правила и норми е бил едва забележимо засегнат в дълбоко увредената същност на семейството. Никой не е реагирал на нейната съпротива. В безпокойството и изолацията си тя е изключила всички чувства, за изключение на едно – гнева. Гнева към баща си, който не е бил насреща. И гнева към останалите от семейството, защото са отказали да откликнат на проблемите и болката й. Ала гневът ти е бил повече от повърхностен. Тя не е разбирала, че той е плод на нейната безпомощност да промени поведението на семейството, което обича и от което има нужда. Тази среда не й дава необходимите чувства на обич и сигурност, за това се насочва към връзки, в които упражнява контрол. Връзки с необразовани и неопитни партньори, с неравностойно на нейното финансово положение. Огромната е потребност от този модел най-ясно личи с последния й партньор, алкохолик в последен стадий с стереотип на дълнопробен лентяй. Съществена част от лечението на Сюзан представлява решението да престане да анализира интелектуално, да преустанови аналитичния подход към живота си и да се отпусне дълбоката емоционална болка, която е съпътствала безграничната й изолация, търпяна прекалено дълго. Многобройните и екзотични връзки са по-скоро възможни, защото слабо е познавала други хора, както и собственото си тяло. Всъщност тези връзки с разтъстващите преживявания и силната възбуда са я предпазвали от риска истински да се сближи с някого. Целта на възстановяването й е да я задържи с мислите за себе си без мъж, който да я отклонява от пътя, както и да започне да усеща чувствата си, включително болезнената си изолация. Целта е да я срещне и с други жени, които могат да разберат поведението и чувствата й и да оценят усилията й да се промени. Основната задача пред Сюзан е да се научи да общува и да се доверява както на други жени, така и на себе си. Тя първо трябва да се научи да общува със себе си, преди да започне да общува по по-здравословен начин с мъж, и в това отношение й предстои още много работа. Нейните срещи с мъжете са били по-скоро плод на гнева, хаоса и бунта й, а опитите й да се упражнява контрол над тях е опит да потисне бушуващите в нея вътрешни сили и чувства. Задачата й сега е да работи над себе си, за да постигне по-голяма вътрешна увереност, което ще се отрази неминуемо и на новите контакти с мъже. Докато не се научи да обича и вярва в себе си, тя няма да бъде в състояние да изпитва любов и вяра в партньорите си. Нито пък той ще изпита към нея същото и ще има доверие. Много жени правят грешката,
като започват да търсят мъж и връзка с него, преди да са потърсили връзка с себе си. Те се лутат от мъж на мъж, търсейки в него онова, което липсва в тях. А търсеното трябва да започне още от дома, като всяка жена открие първо в себе си. Никой не може да ни обича достатъчно, за да задоволи потребностите ни, ако ние самите не се обичаме, защото в празнотата си тръгваме да търсим любов, а откриваме още по-голяма празнота. Онова, което излагаме на показ в живота, е отражение на това, което таим дълбоко в себе си. Нашата вяра в собствената ни стойност, в правото ни на щастие и всичко, което заслужава да имаме в живота. Промени ли се тази вяра, животът ни също се променя. Историята на Дженис, 38 годишна, омъжена майка на 3 сина. Често, когато се стараеш усилено да поддържаш някаква външна показност, на практика не е възможно да изразиш пред някого какво всъщност става вътре в теб. Невъзможно е дори да опознаеш себе си. Години наред криех какво става от дома и играех театър за пред хората. От ученическите си години започнах да поемам отговорност и задължения. Чувствах се чудесно. Понякога ми се искаше да си остана цял живот гимнастичка. Живеех с мисълта, че съм от хората, които ще успеят. Бях завърналата се в училище кралица, капитан на отбора по гимнастика и старши заместник отговорник на класа. Роби и аз бяхме избрани дори за най-хубавата двойка в училищния годишник. Всичко изглеждаше толкова хубаво. У дома също всичко изглеждаше хубаво. Татко беше търговец и печелеше много. Имахме голяма хубава къща с басейн в градината и по отношение на материалните неща нищо не ни липсваше. Онова, което липсваше, беше вътре в нас и не се излагаше на показ. Повечето време баща ми беше на път. Той обичаше да отсяда в мотели, да си подбира жени от баровете. Когато си беше вкъщи, двамата с майка ми страхотно се караха. В такива случаи тя и който и да беше по това време вкъщи, трябваше да го слушат как е сравнява с всички жени, които познаваше отблизо. Те стигаха до бой. Тогава брат ми се опитваше да ги разтърве или викаше полиция. Беше наистина ужасно. Когато баща ми отново поемаше на път, майка ми обикновено сядаше да разговаря с мен и с брат ми и ни питаше дали няма да е по-добре, ако напусне баща ни. Никой от нас не желаеше да поеме отговорността за такова решение, макар че страдахме от техните разправии. Затова избягвахме разговора. Но тя така и не го напусна, защото се опасяваше, че ще изгуби финансовата издръжка, която баща ни осигуряваше. Започна да ходи на лекар и се поддържаше с хапчета. Те й помагаха да не се интересува какво върши баща ми. Просто се прибираше в стаята си, поглъщаше допълнително още 1-2 хапчета и не показваше повече. Тогава се налагаше аз да поема голяма част от задълженията й, но нямах нищо против. Предпочитах да върша нещо, отколкото да слушам караници. До деня, в който срещнах бъждащия си съпруг, вече умеех доста добре да се грижа за другите. Роби вече имаше проблеми с пиенето, когато се запознахме в предпоследния клас на гимназията. Дори му бяха лепнали и прякора халбата, защото се наливаше с огромни количества бира. Това обаче не ме притесняваше. Бях сигурна, че ще мога да се грижа за Роби, каквито и лоши навици да имаше. Често ми бяха казвали, че съм прекалено зряла за възрастта си и аз вярвах в това. В Роби имаше нещо много мило, което веднага ми привлече към него. Приличаше ми на кокер шпаньол. Такъв един пухкав и трогателен, с огромни кафеви очи. Споделих в него най-близък приятел, че проявявам интерес към Роби и скоро след това започнахме да се срещаме. В действителност цялата работа уредих аз. Чувствах се, че трябва да поема инициативата, защото той беше много стеснителен. От тогава започнахме сериозна връзка. Имаше случаи, когато не идваше на срещата ни, а на другия ден искрено се извиняваше, че бил забравил, защото е прекалил с пиенето. Аз го смърмрях, скарвах му се и накрая му прощавах. Той се показваше едва ли не признателен,
че ме има до себе си, за да го държа по-изкъсо. Аз бях за него повече от майка, отколкото приятелка. Шиех подговите на панталоните му, подсещах го за рождените дни на членовете от семейството му, съветвах го на кои предмети да набляга в училище, за да са му от полза по-нататък в професията. Родителите на Роби бяха много добри хора, но имаха общо 6 деца. С тях живееше и дядо му, който беше много болен. От тях всеки беше малко почистен от това положение и аз всячески се старах да компенсирам вниманието, което Роби не може да получи вкъщи. Роби току-що беше завършил гимназия, когато започнаха да набират войници за Виетнам. Но ако младежът беше женен, можеше да се освободи от военна служба. Не можех да понеса мисълта Роби да замине за Виетнам. Страхувах се да не го наранят или убият, но ако трябва да съм честна, не мога да не призная, че повече се страхувах, че там той щеше да се възмъжее и нямаше да има нужда от мен, когато се върне. Дадах му много ясно да разбере, че искам да се омъжа за него, за да го отърва от военна служба. Така и направихме. Оженихме се, когато и двамата бяхме на 20 години. Помня, че той така се натряска на сватбата, че се наложи аз да седна зад волана, за да потегнем за сватбеното си пътешествие. Беше голям етап. След раждането на синовете ни, пиянството на Роби се влоши. Започна да ми говори, че имал нужда да се махне от натоварването вкъщи, че не е трябвало да се женим толкова млади. Започна често да ходи на риболов и вечер да излиза с приятели. Аз не се сърдих, защото изпитвах съжаление към него. Всеки път, когато се напиеше, аз го извинявах и се стараех още повече да му угодя. Сигурно щяхме да продължаваме така вечно и всяка година нещата щяха да се влошават, ако пиянството му не бе забелязано в службата му. Колегите и шефът му се опълчиха срещу него и му казаха да избира или да спре да пие, или да си търси друга работа. И той избра първото. От тук нататък започнаха неприятностите. През годините, в които Роби пиеше и забъркваше каши, аз разбирах две неща. Първо, той имаше нужда от мен и второ, никой друг не би го изтърпял. И това беше единственият начин да се чувствам в безопасност. Вярно, много трябваше да търпя, но нямах нищо против. Аз идвах от дом, в който баща ми вършеше много по-ужасни неща от Роби. Баща ми биеше майка ми и изневеряваше жени, с които се запознаваше по баровете. Така че не ми беше чак толкова трудно да понасям съпруг, чийто недостатък беше само пиянството му. Освен това, аз можех да въртя къщата както си искам. А когато Роби прекаляваше, аз го смръмвах, разплаквах се и той ставаше пример за 2 седмици. Нищо повече не ми трябваше. Разбира се, не си давах сметка за всичко това, докато Роби не преставаше да пие. Изведнъж горкичкият ми безпомощен Роби започна да посещава всяка вечер сбирките на анонимни алкохолици, завързва приятелства, водеше продължителни разговори по телефона с хора, които не познавах. После се намери наставник от анонимни алкохолици и всеки път, когато имаше някакъв проблем или въпрос, Роби се обръщаше към него. Аз се чувствах така, сякаш са ми изхвърлили от работа и побеснях. Сега пак в интерес на истината трябва да призная, че се чувствах по-добре, когато Роби пиеше. Тогава винаги намирах някакво оправдание да пред шефа му да се извина отсъствието му от работа след тежко пиянство. Лъжих приятелките и семейството му за истинските му неприятности в службата или ако го хванеха, че шофира пиян. С една дума, аз заставах между него и живота. А при новото положение не можех дори да се включа в играта. Възникваше някакъв проблем. Роби веднага се обаждаше по телефона на наставника си, който винаги го съветваше да се опита сам да го разреши. Роби, изпълнявайки указанието му, после му се обаждаше да му съобщи резултата. През това време аз бях държана на страна. Макар да живея години наред с безотговорен, ненадежден, нечестен човек, какъвто беше Роби, когато минаха 9 месеца, откакто стана въздържател и започна да се оправя във всяко едно отношение,
Двамата установихме, че караниците ни зачестиха повече от всякога. Гневът ми прехвърли всякакви граници, когато той започна да се обажда на наставника си, за да го пита как да се справи с мен. Като че ли аз бях заплахата за въздържанието му. Вече се каних да подам молба за развод, когато един ден съпругата на наставника му ми се обади и ми покани на кафе. Отказах, но тя настоя и аз с неохота приех поканата. Жената започна да ми разказва колко трудно й е било, когато съпругът ти престанал да пие, защото вече не можела да контролира нито него, нито която и да е било страна от съвместния им живот. Допълни още, че твърдо се е противопоставила на решенията му да посещава сбирките на анонимни алкохолици и особено на разговорите с наставника му. Дори смятала за чудо, че запазили брака си, а на всичкото отгоре продължили да живеят заедно. Тя от своя страна започнала да посещава сбирките на анонимни алкохолици, което е й помогнало извънредно много и настоя и аз да отида 1-2 пъти. Откровенно казано, почти не я слушах. Продължавах да смятам, че нищо ми няма и че Роби ми дължи много за всичко, което изтърпях от него през изминалите години. Той трябваше да направи крачка към мен, вместо да ходи на тези сбирки. Нямах представа колко му е било трудно да се въздържа от пиене, а и той не смееше да споделя с мен, защото веднага щях да му дам съвет. Сякаш знаех нещо по въпроса. Точно по това време единият от синовете ни започна да краде и да се държи лошо в училище. Двамата с Роби отидахме на родителска среща и незнайно как там се разбра, че Роби е бивш алкохолик, който сега посещава сбирките на анонимни алкохолици. Консултантката твърдо настоя и синът ни да се запише в деца на алкохолици, после попита дали аз посещавам лекциите на анонимни алкохолици. Чувствах се притисната въгъла, но жената явно имаше голям опит със семейство като нашето и се показа много любезна към мен. Синовете ни започнаха да ходят в деца на алкохолици, но аз все още не се решавах да се запиша в анонимни алкохолици. Продължавах с бракоразводните процедури и се изнесах заедно с децата си в друго жилище. Когато дойде време да се уточнят някои подробности по делото, синовете ми най-спокойно ми заявиха, че искат да живеят при баща си. Бях потресена. След като напуснах Роби, отдадах цялото си внимание на тях, а ето, че те предпочитаха него пред мен. Трябваше да ги напусна. Те бяха достатъчно големи, за да решават сами. Останах сама. А до тогава никога не бях живяла сама. Изпаднах едновременно в ужас, депресия и истерия. Няколко дни се чувствах не на себе си и накрая се обадих на съпругата на наставника на Роби. Исках да обвиня съпруга и анонимни алкохолици за цялата си мъка. Тя търпеливо ме изслуша, докато крещях по телефона. После дойде вкъщи и остана до мен, докато хубаво се наплаках. На другия ден ме заведе на сбирката на анонимни алкохолици и аз изслушах лекцията, макар още да бях бясна и изплашена. Полека-лека започнах да проумявам колко съм била болна. В продължение на 3 месеца всяка вечер посещавах сбирките. След това дълго време ходих по 3-4 пъти седмично. Знаете ли, на тези сбирки се научих да се смея на неща, които преди взимах на сериозно. Като това да се опитвам да променям другите, да напътствам и контролирам живота им. Слушах се в думите и на присъстващите, които разказваха колко им е било трудно да се грижат за себе си, докато се съсредоточавали вниманието си към алкохолика в семейството. Същото важеше и за мен. Нямах представа какво ми е нужно, за да бъда щастлива. До тогава смятах, че като всеки друг ще се промени, тогава и аз ще съм щастлива. Там срещнах хора, които бяха направо красиви, а някои от тях бяха дошли с партньорите си, които още не бяха се отказали от алкохола. Но те бяха престанали да се вторачват партньорите си и се занимаваха повече със собствения си живот. От тях научих още, че също не им е било лесно да се откажат от старите си навици, да се грижат за всекиго и за всичко и да влизат в ролята на родител към партньора си алкохолик.
Особено ми помогнаха и откровенията на някои от присъстващите за това как са успели да превъзмогнат самотата и чувството си за празнота в живота. Научих се да не се самосъжалявам и да бъда благодарна за всичко, което съм постигнала в живота си. Скоро престанах да плача с часове вкъщи и осъзнах, че разполагам с много време пред себе си и започнах нещатна работа. Това също ми беше от полза. Започнах да се чувствам по-пълноценна. Не мина много и двамата с Роби заговорихме за повторно събиране. Аз бях готова веднага да се върна при него, но наставникът му го съветваше да изчака още малко. Съпругата на наставника посъветва същото и мен. Тогава не разбрах причината, но след като и другите хора, включени в програмата, подкрепиха съветите им, ние не предприехме нищо. Сега вече ми стана ясно защо е било нужно да не препързваме. Беше важно за мен да изчакам до тогава, докато не усетя, че в мен има друг човек и след това да се върна при Роби. Отначало се чувствах толкова изпразнена, сякаш в мен имаше само въздух. Но след всяко решение, което взимах, празнината започна да се запълва по-малко. Трябваше да установя коя съм, какво харесвам и не харесвам, какво исках от себе си, от живота. А можех да си направя тази пълна равносметка, само ако бях сама, без да има друг до мен, за когото да мисля и да се притеснявам, и да направлявам неговия живот вместо моя. Когато с Роби започнахме да мислим за събиране, забелязах, че използвам и най-малкия повод, за да му се обадя по телефона, да искам да го видя, за да разговаряме по-подробно. И всеки път, когато му се обаждах, чувствах, че съм готова на часа да се върна при него. Затова си наложих, когато ми се приискаше да говоря с някого или да отида на сбирката или да се обадя на някого от програмата. Разбрах, че трябва да оставя отношенията ни с Роби да се развиват по естествен начин, а не вечно да се втурвам, да ги насилвам да станат такива, каквито аз исках. Това въздържание се оказа много трудно за мен. Силно ми е болно по-трудно да оставя Роби на мира, отколкото на него да оставя алкохола. Но знаех, че трябва да издържа. В противен случай щях да се подхлъзна и отново да се върна в предишната си роля. Странно, но едва когато осъзнах, че ми е приятно да живея сама, тогава почувствах, че съм готова за повторен брак. Мина почти година преди да се съберем с Роби и децата. Той никога не бе искал развод. Макар сега да ми е чудно защо. Та нали непрекъснато контролирах и него и децата. Във всеки случай сега всичко е наред и всички се чувстваме добре. Момчетата продължават да следват програмата на деца на анонимни алкохолици, Роби на анонимни алкохолици, а аз на анонимни алкохолици. Мисля, че всеки от нас се намира в по-добро здравословно състояние, от когато и да било, защото всеки живее свой собствен живот. Малко неща могат да се добавят към историята на Дженис. Прекомерната е необходимост да бъде нужна, да има до себе си слаб, неадекватен мъж и да ръководи живота му, за все начини да отрича и да избягва неименуемата празнота в същността си, появила се още в ранните години. Вече отбелязахме, че децата в дисфункционалното семейство се чувстват отговорни за проблемите в семейството, както и за тяхното разрешение. Съществуват три основни начина, по който тези деца се опитват да спасят семейството си, да бъдат незабележими, да бъдат непослушни или да бъдат послушни. Да бъдат незабележими означава да не искат нищо, да не създават неприятности, да не задават въпроси. Детето, избрало тази роля, избягва да натоварва с каквото и да било вече разстроеното си семейство. То се затваря в стаята си или се слива с тапета на стената, говори малко или ако каже нещо, то ще е окончиво. В училището то се учи нито добре, нито зле. Там почти не го забелязват. Неговата помощ за семейството е да се държи така, сякаш не съществува. Колкото до мъката му, тя е притъпена, той не чувства нищо. Да бъде непослушно означава да бъде бунтар, да бъде малолетен, закононарушител, да развява червеното знаме.
Такова дете жертва себе си, приема да бъде черната овца в семейството, проблема в семейството. То доброволно става фокус за неприятностите, гнева, страховете и тревогата на семейството си. Взаимоотношенията между родителите му може да вървят към разпадане, но той им предоставя безопасен предмет на разговор, който да обсъдят заедно. Те могат да попитат какво ще правим с Джоани, вместо какво ще правим с брака ни. По този начин детето се опитва да спаси семейството и у него се развива само едно чувство – чувството за гняв. Това чувство прикрива болката и страхът му. Да бъде добро означава да бъде като Дженис, да постигне изява в живота с цел да спаси доброто име на семейството и да запълни вътрешната си празнота. Тя се показва щастлива, весела и въодушевена пред хората, за да прикрие вътрешното си напрежение, страх и ярост. За нея става по-важно да изглежда добре, отколкото да се чувства добре, отколкото изобщо да чувства нещо. Най-накрая Дженис започва да изпитва нужда да добави към списъка на постиженията си в живота и желанието да се грижи за някого. Роби, който замества алкохолизма на баща й и пасивната зависимост на майка й, се изявява възможния избор. Той, а след като се разделят и децата, стават нейно поприще, нейн проект и начин да потисне чувствата си. В момента, в който остава без съпруга и децата си, върху които е съсредоточила вниманието си, за Джени сривът е неизбежен. За нея те са били първоначалните средства, с които е могла да избегне болката, празнотата и страха си. Без тях чувствата й я обсебват напълно. Тя винаги е виждала себе си като силен човек, който помага, насърчава и съветва околните. А на практика съпругът и синовете й са имали по-съществена роля за нея, отколкото тя за тях. Макар за тях да им е липсвала силата и зрелостта, те са могли да живеят без Джанис. Това, че семейството им се запазва, се дължи до голяма степен на късмета да попаднат на опитен консултант и на честността и мъдростта на наставника на Роби и съпругата му. И двамата са разбрали, че заболяването на Дженис е не по-малко омаловажаващо от това на Роби, а възстановяването й от съществено значение. Сега да се върнем към упоменатата в началото на настоящата глава приказка. Както вече отбелязахме, красавицата ти звяра се явява като средство за увековечаване на вярата, че жената притежава силата да преобрази мъжа, стига само да го обича преданно. Но на това ниво на тълкуване приказката като че ли се застъпва както от отричането, така и за контролирането, изтъквайки ги като методи за постигане на щастие. Излиза, че с безрезервната си обич към плашещото чудовище, отричането, красавицата е способна да го промени, да го контролира. Това тълкуване изглежда точно, защото съвпада с сексуалните роли, които налага нашата цивилизация. Въпреки това, аз смятам, че подобно опростено тълкуване изцяло пропуска значението на вековната приказка. А тя е издържала на времето не защото подкрепя културните възприятия и стереотипи на всяка епоха, а защото въплъщава дълбок метафоричен закон, един съществен урок как да живеем живота си мъдро и задоволително. Приказката сякаш съдържа тайна карта, която ако сме достатъчно умни, за да я разчетем и достатъчно смели, за да я следваме маршрута й, ще ни изведе до скрито голямо съкровище, до нашето лично и заживели щастливо от тогава. В такъв случай какъв е смисълът на красавицата и звярат? Смисълът ти е в приемането. Приемането е антитезата на отричането и контролирането. То е желанието да признаеш действителността такава каквато е и да не се опитваш да я промениш, защото там лежи щастие, което идва не от манипулиране на външни обстоятелства или хора, а от установяването на вътрешен мир, дори когато сме изправени пред предизвикателства и трудности.
Не забравяйте, че в приказката красавицата не изпитва нужда да промени с вяра. Тя го оценява реално, приема го такъв какъвто е и му е благодарна за добрите му качества. Тя не се опитва да направи от чудовището принц. Не казва: ще бъда щастлива, когато той няма да е вече звяр. Не го съжалява, че е такъв, нито се опитва да го промени. И тук именно е урокът. Нейният начин на мислене го прави свободен да възвърне истинския си най-добрия образ. Това, че истинският му образ е красив принц и напълно подходящ партньор за нея, показва символично, че тя е възнаградена щедро, задето го е приела такъв какъвто е от самото начало. Наградата й е охолен живот и блажен живот с принца, описан като двамата живели щастливо от тогава. Действително приемане на отделния човек такъв какъвто е, без да се опитваме да го променим, като го насърчаваме, манипулираме или насилваме, е висша форма на любов и много трудна за практикуване. В дъното на всичките ни усилия да променим партньора лежи егоистичен мотив, вяра, че ако той се промени, ние ще бъдем щастливи. Няма нищо лошо в желанието на човек да е щастлив, но да оставим източника на това щастие извън себе си, в нечии други ръце, означава да избегнем възможността и отговорността да направим собствения си живот по-добър. Колкото и да е странно, тъкмо поведението на приемане позволява на партньора да се промени, ако сам реши. Да видим как става това. Ако партньорът на някоя жена има проблем с работохолизма, например, и тя го моли и настоява да престане да се застоява с часове вън от къщи, какъв е обикновено резултатът? Той започва да закъснява още по-дълго, смятайки, че е в правото си да постъпва така, за да избегне вечните й натяквания. С други думи, като мъмри и умолява или се опитва да го променя, жената всъщност го подтиква да вярва, че проблемът между тях не е неговият работохолизъм, а нейното натякване. И наистина, непреодолимият стремеж да го промени може да стане също толкова съществен фактор за увеличаване на емоционалната дистанция между тях, каквато е и пристрастеността му към работата. В усилията си да го приближи до себе си, тя практически го отблъсква още повече. Работохолизмът е сериозно психическо разстройство, каквито са и всички натрапчиви действия. В живота на съпруга и работохолизмът вероятно има за цел да го предпази от чувството на близост и интимност, от който се страхува, и да предотврати надигането на други неприятни емоции, на първо място тревога и отчаяние. Работохолизмът е едно от средствата на мъжа, израснал в дисфункционалното семейство, да избяга от себе си, така както и прекалена силна обич на жената от такова семейство е основно средство за бягство от себе си. Цената, която плаща мъжът за такова свое поведение, е едноименното съществуване, което му пречи да се радва повече на живота. Но единствено той може да реши дали цената е прекалено висока и единственото той може да предприеме някакви мерки и рискове, за да се промени. Задачата на съпругата му не е да оправи неговия живот, а да оправи по-стойностния свой. Повечето от нас имаме възможност да бъдем далеч по-щастливи и по-удовлетворени като личности, отколкото се съзнаваме. А не го съзнаваме, защото сме убедени, че нечие поведение ни пречи да го постигнем. Ние пренебрегваме задължението да се усъвършенстваме, докато кроим планове, лавираме и манипулираме с цел да променим партньора си. Когато това не ни се отдаде, ние се ядосваме, падаме духом и се отчаиваме. Опитите да променим другия пораждат чувството на безпокойство и отчаяние. Но ако използваме силата си, за да променим собствения си живот, това ще ни подейства ободряващо. За да може съпругата
на работохолик да живее свой собствен пълноценен живот, без значение какво прави съпругът ти, тя трябва да стигне до убеждението, че неговия проблем не е нейн проблем и че не е в нейната власт, задължение или право да се опитва да го променя. Тя трябва да се научи да уважава неговото право да бъде такъв какъвто е, колкото и да се иска да е по-различен. Когато жената постигне това, ще се чувства свободна. Свободна от негодованието си, от честите му отсъствия, свободна от чувството за вина, че не успяла да го промени, свободна от товара на непрестанните си опити да промени нещо, което не е по възможностите й. С по-малко чувство на обида или на вина, тя може да започне да се чувства по-привързана към него поради качествата му, които вече е оценила. Когато престане да се опитва да го променя и пренасочи енергията си към задоволяване на собствените си интереси, жената ще се почувства до някога щастлива и удовлетворена, независимо от поведението на партньора си. Накрая тя дори може да открие, че е постигнала целта си и вече е време да се наслаждава на охолен и пълноценен собствен живот, без задължителната компания на страна на съпруга си. Или когато щастието започне да зависи все по-малко и по-малко от него. Възможно е тя да реши, че обвързването й с често отсъстващ партньор е безмислено и да предпочете да продължи живота си сама, без ограниченията на един брак, който с нищо не я възнаграждава. Но нито една от тези стъпки няма да е възможно, ако жената не престане да изпитва нужда да промени партньора си, за да се чувства щастлива. Докато не го приеме такъв какъвто е, тя ще се намира в състояние на летаргия, докато го чака да се промени и тогава да започне да живее собствения си живот. Когато жената, която обича прекалено силно, прекрати акциите си, целящи да променят партньора й, тогава той ще може спокойно да прецени последствията от поведението си. Тъй като тя повече няма да е напрегната и нещастна, а напротив, ще се чувства все по-жизнена, неговото съществуване ще контрастира още по-силно на нейното. Той може да реши да се пребори с натрапчивото си влечение и да бъде по-дълго време физически и емоционално на нейно разположение. Но може и да не го стори. Независимо обаче от решението му, ако жената приема партньора си такъв какъвто е, тя ще се почувства свободна да живее по-своему, по един или друг начин живота си. Щастливо от тогава.